И здравейте на всички, аз съм PostBG, тук с мен е ExtraBG и днеска ще правим PvP арена. Защо? Да, в смисъл, днеска ще бъде малко, малко по-странен клип, защото до сега сме снимали само как енчантваме, само как правим полшини и само той. Сега ще бъде малко по-интересно и се надявам да ви хареса, ако е така. Сега ще ви покажа базата, която е доста добре, ама доста. Значи още сме играли, докато не сме снимали 5-6 часа. Та ето е нашата база. Почнах и моб грайнда, ама не съм го завършил. Та, значи първо да разведа тук, нали може да се такова. Ти са работи на Мишо, ги моите неща. И тук ни е нашето... Чакай, те моите работи са в Enter честа, бе. Нашето къща. Дадох си кирката на Мишо, за да събира малко обсидиан. И тук ни е тайната база, която иначе тя е пишна си петица си обтъч. Това ни е тайната база, която никога не е тайна. Но както и да е, опа, ще да се прибия. Направихме си доста работи. И играем постоянно. Тук е екстра Хемафродит БГ. Нашата лама. Тъй. Ти шоп, ще бъде шоп за не знам за какво. И отзади ще си има плувен басейн, което е готино. Кой магазин има плувен басейн? Не знам. И моб грайндера почнах, ама няма сега да завършвам. Тук имаме цял добита крави. И те ме блъскат. Те са доста. В смисъл, сега си взех храна, изкарах 20 пържолки и още има супер многото крави. Ако се чуете как така влизам през фенсове, имам елайтера и като цъкнеш няколко пъти, аре, его и се качваш и заради малко хаквам играта, но както и да е, имам ендър перли, чай си схвърля малко, че не ми трябва толкова много. Аз в момента е скучно за вас, защото аз събирам обсидиан. Но пуснахме малко по-късно, защото не мисля, че ви се гледа как събираме 2 стака обсидиан. В смисъл, аз събирам 2 стака обсидиан. Аз събирам пера и такова. И такова, ама сега специално аз си събрах почти всичко, така че съм готов. Сега чакаме Мишо да не свърши. През това време ще размножим кравуняците, които са много. Но пак ще ги размножим, защото не трябва кравишко. И така, любец. И от тук ни е главната ферма. Хора, да знаете, мисля нещо да направя специално за, на нова година, но не знам аз какво. Отмислям едно нещо, но не знам дали ще се случи. Ще раздавам също така храна. Един много дълъг влог, който ще посрещна с вас новата година, обаче, нали, да. Добре, имам 56 обсидиан, още малко. Добре, колко крави има тук? Не знам, виж. Бил малко кравки, защото ми трябва местото им. Малко ме страх с този Sleeping Cage 3 да не ги ударя. Не, аз не можех да ги удрям. Гледай, аз не мога изляза от тези крави. Окей, хора, точно 2 стака събрах. Даже имам и, да, както виждате, имам тази. Тук съм си посочил пътя, защото нататък е много дълъг тунел. В смисъл, толкова много копах, че просто си... Да. Като цяло, отбелязах си това място, като място, което е... не мога да ви обясня, просто отбелязал съм си го, защото вчера доста копах. В смисъл, сега ще ви покажа. Айде, идва и почне да показваш, ела. Чакай малко. Така, добре, хора, ще се върнем, когато вече сме на спаун. Или кога... Колко кравки си убил, бе!
Айде да Колко върнем. краби бе? Не Колко знам. краби остави? Ей! Я да видя. Ето хора, той ми даде няколко стака. И смисъл, има супер много тощи. Тъй, че ние ще тръгнем на спални, когато стигнем и почнем и ще се върнем. И здравейте на всички. Хора! Майтапя се. Значи, тръгнахме да правим PvP арената с Мишо. Сега ще ви покажем, защото... Значи ние Първо. клипа го почнахме... Да, първо клипа го почнахме... Вчера. Да, клипа го почнахме вчера и допълнението го правим днеска. Затова ще... О, Бедрок! Значи сега ще ви покажем, не знам дали ще ви хареса, обаче мислим стените да са от обсидиан, затова виждате, че в момента копаме обсидиан. Като цяло, да, добре се получава отвътре, на мен ми харесва, той Никито почна да го прави, сега ще му помагаме. Като цяло добре се получава. Добре, колко пъти ще го кажеш? И мислим стените да са от да е заобградена с обсидиан и някаква декорация отвън ще измислим. Аз мисля да е от Endstone. Да, мисля, че... Абе, някакви блокове от Endcity-та, нали ги знаеш там, тея. Чай ще тръгвам да чупя Бедрок, човек. Без да искам. Добре, ние в момента сме на пето ниво, за what? Но като цяло, в момента никой има Respiration и копа, аз нямам и да. Аз имам Aqua Infinite, също заради ти копам по-бързо. И аз имам Aqua Infinite. What? Къде ми? Аз нямам Aqua Infinite, тя ми беше на Diamond каската. Която е още в Ender Chest, защото още не съм ги енчатнал, а когато ги енчатна, тогава ще ги нося. Та в момента купаме и не знам дали ви е скучно как гледате. Как Аз гледат? просто... Аз в момента просто седя. Чакай, ела на друго място. Ела тук, че не е удобно. Ела. Ела нагоре имаше... Къде е то? Ами давайте, качвай се нагоре, нямам перли. Отей тук дойдох, ела. И това всичкото сме го изкопали. Чакай, нади перли. Като кажеш. Чакай тук да убия един Silverfish. Айде две. Откъде дойде? Ела. Ей го тук. Да, Никито има крила, пак аз нямам теч. Които не могат вече да се поправят и не забравя да им сложим ендинг, който е рип. Та хора, общо взето е това, когато се върнем с няколко стака обсидиан, буквално няколко стака обсидиан, ще Което се... сигурно пак ще е утре. Не, едва ли. Днеска ще го съберем. Сигурно тук си изграйндим живота да го събираме. Чакай. Е тук, значи един... тук един... Така, и да си фърля... Като цяло, когато излязоха тея 1.9, 1.10 и 1.11, доста ни помагат. В смисъл, сега ако нямаше Shulker Box, нямаше къде да оставим този обсидиан, щяхме да си го мъкнем. Да, и не, всъщност имам Ender Chest, ама то пак не върши толкова. Ма Ender Chest ти сега взел ли си? Не, Тъй, че хора, когато съберем няколко стака, ще се върнем. И здравейте, и така хора, всъщност се оказа, че днеска няма да продължим с строенето на PvP арената, ами днеска ще направим Abba Living с Крис и с Ефтим. Пускам таймера. Пускай го. Аз съм от тук горе. И сте с крила и двамата. Съветвам ви, двамата сте с крила. Ако го искате, си слагайте честплейт. Пускаш ли го? Три, давай. Пускай. Два крипъра! Заповядайте два крипъра. Нами. Кеф има как и двамата поминаха толкова с много ресурси. Ема за разлика на той, си намерихме доста по-яки неща. Аз ще загубя усещане. И аз. Какво като се губиш?
Нищо не съм намерил до сега. Аз не намерих. малко. Аз намерих Намерих. скейт. Нали айрона по една, айрона и редстона по една точка. Лаписа и голда по 3 и диамантите и По две. там. Боска на коровика в разбот. Това не. Това не махни. Оу, Мале, добре, че има малко Infinity чек. афинич. Ей, то скелет ме уби от 3 години, аз не го забелязвам. Няма си пък. Той скелет. Ей го, тук има. Не, аз невероятно ще загубя. И аз тук само с един скелет се занимавам. Цял Аз съм век. тъй. Аз тук с зомбите и скелети. Особено. Аре, колко време ще ме се стреляш? Този път ще загубя. Крие се честита победа. Що пък да съм аз? Защото ефтинкът го гледам колко такова. Ама миналия път както те излага теб, тъй че по-добре, не знам. Тъй че по-добре. Мълчанието не е опасно. Давай, ай тихо. Добре. Аз миналата игра, всичките ми точки бяха от Redstone до хвам. Имах и от Iron, имах около 6 стака. Общо от всички. Общо. Знаете ли какво намерих до сега? Тихо. Нямаме право да си говорим. Няма право да казваш какво си намерил и какво имаш и така нататък. Добре. Ай, някой да попей. Не мисля, пей. Ма ти можеш да пееш. Евтим би запяла, ама не му са пей сега. Те, че са попали в тъпата лава. Аре, къв съм късметлия, нищо да не намирам. Никой е намерил нещо също. Да, Николай наистина е намерил нещо. Не, сериозно не съм. Ние то ще приличи на клева. Николай е много. Ко ти казах? Ко ти казах? Их тия скил. Намерил съм диаманти. Намерил съм диаманти 100%. И не ги виждам. Не съм намерил диаманти. Мале, Бождаре, какво съм нуб? Нищо не съм намерил. Какво съм май тапиш? Точно, нуб си, що нищо не си намерил. Защото копая на 10 левел, може би. То голяма работа на кой левел Те се купаш. спамват от 14 Те са надолу. памват 16 надолу. Точно. Го видя. Да, той е потвържден. Да. Да, най-много е на 11. Аре бе. Айде, този път наистина убихте. И сега в последния момент намирам 55 диаманта. Колко време? Да, 14 минути. Колко? 14? Никога пушихме бе. Това е толкова. Ха-ха, този път не се вързахме 10 лева.
мале, имам нещо, ама не е кой знае колко. Аз пък нищо не намирам. Аз съм в океан. Тъй че... Мале, в океан е много гадно. И аз съм не, в бе. океан. Не ще ме, я погледни ти къде си. Плейнс. Ти си в плейнса. Щастливец. Ма намирам сумати му редстоун. Аз намирам сумати му зомбита. Сума ти по скелети. В И аз океана... между другото намирам много редстоун. Да, в океана единственото, което най-много би намерил е редстоуна. Знаеш кога ще се върна? Бич, плинс. Айде се насам. Много време за мен. Предусещам как кирката ми ще замени като е направим дюрабилити. Няма да съм били споко. Ако имам Breaking 3, Язе. На Breaking 3 да. Сега Бошко каже ми са хили ако като е на Game Mode 3 каже ми са хили ако не намерят тук диаманти. Мишо джойна. Мишелин. Его, здрасти! бе, айде Бошко видя ли какво намерих? Бошко. Айде, Всички разбраха какво намерих. Какво? Какво е? Бошко, ама напиши, че снимам клип и играем на такова. Мишелин голяма миризма. Бошко, напиши му тъй. Че ще е това. Аре бе, тези пещери са много неприродни. И напиши му и, че снимам клип. голем, то пък много го интересува. Колко айра намерих тук, е? Тук буквално намерих на една руда поне половин стак айра. Няма как. Не ми, ако искаш виж после клипа. Бошко, бавете ме в разговора. Кажи му, че няма как да го добавим. Кажете му, че малка. Аре бе, ви в пещери ли сте в момента? Не, копам. Аз ли? Аз съм в пещера. Окей, сега бях. Аз намерих някакви затворени пещери. От кога играят? Колко време остава? 9 минути. Значи от 11 минути. 11 минути и 27 секунди. Оле, тук колко съм зле. Майншафт. Къси. Как ми шурекна. То не е, че много неща ще намери в Майншафта. Сега. Ендърмен, кейв спайдери. Не, няма кейв спайдер. Не, има. С Майншафт. Къде видя Майншафт? Аз намерих един Майншафт от Twitter. Той е фул, като си на Game Mode Spectator, как да не е фул? Значи, бият ма мини зомбита. Подпали ма, баси го пак. Бошко, ще му кажеш ли, че поема ба? Така, ти зомби ме ядосва. Аз тук пристигнах Кевин, знаете ли какво правя? Убивам зомбите. Ай бе, напиши му коя е таба и толкова.
Не. На Янов. Какво да писат аз? Хиопи. На мен. И Николай. Ей, мен къде ма пропусна, е? Продусирам ви как двамата. Ники, дай. Ники, дай да се вижда. Добре, как? Той малко бавно. Аз абак идвам, той, айде да ги съберем. То с обсидиан, аз го събрах вече почти с Мишо, той, айде да ги съберем. Ти искаш какво да събираме обсидиан? На теб за какво си ти? На мен не трябва просто 3. Ама да ти помогна. Ако искаш? Кажеш да не се би. Това си ли? Добре. Мога ти дам най-накрая за награда. О, я намерих майншафта. Какво? Бошко, кажи колко зомбита намерих до сега. Кажи колко зомбита намерих до сега. И крипъри. Кажи колко крипъри и зомбита намерих. Или Да, ти... може да За... О, как ще ме поизъмниш? Не знам. Добре, как ми да знаеш? Не! Бе, аз тук намирам... Минавам от места, където минах поне 5 пъти. Ти ми е много голям забът. В този майншафт нищо не намерих. Аз бях майншафт. 7 минути. Намерих... Окей, бро, намерих Колко океан. минути? 7 минути. 7 минути остават? Да. Майко риб. Малята. Нека дадем на Бошко да ни преброи точките. Не, че ще пуквам на себе. Бошко, кажи за сега, кой най-добре се справя? Не, Да не казва. Не си помисли да казваш. Ама Бошко, ти ще говориш докато ти ги смяташ. Тайна майна. Така. Но ще ме изкефи някой. Няма. Добре, Няма да говори докато ги брои. Тай ма повис. Не, Бошко, ще говориш докато ги броиш. Те сме си включим микрофона. Ники, само ще трябва да съберем обсидиан, че няма за... Троло, лоло. Само се каза. Stone Beach. Stone Beach, намира ли се нещо въобще? Намира се голд. Аз съм в океана. Аз вече съм в Deep Ocean. И аз съм в Deep Ocean. Аз съм в Stone Beach. Там има ли такова? Никой не знае какво къде има. Не си мислим, че сме някакви... Добре знаем. Пустинята. В пустинята. Те минаха. Знаете, 5 минути са. 5 минути ли остават? Ох, как се смаква. Тама да се намеря... Да имам, защото намерих много хубави места. Да са във Форест. О, Форест, супер. Мисля, че там се намират долу-горе диаманти. Аз продължавам да съм в Deep Ocean. Нали? Аз вече съм включен. Оп, излязох в майншафта.
Ама моля ви се, думата. Моите били за прибавка. Майко! Така ще я нацопна хубава в лавата. Колко минути? 3. Ами, голда и лаписа са по 3, айрана и редстоуна по една, и диамантите и ако някой има емералди по 5. Значи, редстоун и айрон по една точка. Ти много запутано. Голда и лаписа са по По 3, по 3. На повече точки. Голда и лаписа по 3. Диаманти и евентуално емералди по 5. Кой намира тук емералд? Никой. Той имаше такова близо. Ти имаш ли емералди? Не. Да, аз тук съм изпуснал всичко, защото няма място в инвентара. Тази вода не е ли за игре? Майнкрафт е много бъгана игра. Как само от една купа с вода и то ще потече цяло ручейче? Ти е много странно. Ти е едно от нещата, които винаги съм се чудил в Майнкрафт. За кое? За това кофа с вода. Когато пуснеш кофа с вода и ако е по надолище и кофата с вода върви непрестанно, което в истинския свят няма как да стане. И второ, върви където си иска. В смисъл... Просто водата не се изтича. Да. Водата просто не се стича, не е направено да се стича. В смисъл, тя се стича, но самия и край не се стича. Става като игла. И има бъгове, когато я вземеш, ти всъщност не си я взел. В смисъл, и си я взел, и не си я взел. И остава блока, остава водата и в кофата, и навънка. Което е много прецакащо. Колко става? 1 минута сигурно. О, Колко там... Ефтин тук ли? Не. Тиме, колко остава, бе? Добре, че остава малко повече, защото намерих много хубави неща. Тиме, чай да знае колко време остава. 30 секунди, 15 вече. Чувате ли ме, бе? Да, бе, да, бе. Бошко ще наблюдава дали копаме, когато свърши. Кирките долу. Стоп. Всички спряхме ли? Да. Пашко. Там дали Ма, гледай, нямам видео. Бошко, само ще видя дали там има диаманти, няма ги взимам. Бошко, само ще видя дали там дали има диаманти, няма взимам нищо. Виж ма. Гледай ма, Бошко, гледай ма. И виж, то даже на видеоклипа ще се видя, ако нещо има. Намерих уич, ще убия уича. Давай сега излизаме нагоре. О, тук се връща майче на старото място. Дай да видя. Тук има бая Еран и Голд. Добре, няма нищо. Бошко, качвам се нагоре. Оф, ти, Бош. Дайте някакъв друга да сте. Трябва да се види в
Аз имам някакъв ефект. Тази вещица ми пусна салони за 1 минута. Ами да, тя си пуска и слоне, спуска ти и поезд. Да, знам, ама сега... ми кай да дойда като аз сега копам нагоре. Добре, идваме сега. Направиме гъмано. Точно аз съм почти да ти. Евтима, едва се чуваш. Почти съм там, викам. Само трябва да започвам да бъда. Ти що по едно време спря? А? Но мрази, когато не може да се качваш. Форест. Бе, къде отиваме? Какви координатите? Аз съм бил точно до Евтим. Евтиме, чакай ме, или някой друг. Чакай. Не мърдай. Бошко съм, аз съм до Бошко. Аз съм до Бошко. Е, тук бях, е там бях. Виж откъде излязах. Крис, ела. Я. Оп, аз много съм се излушил. Чакай, отивам да взема дърво за честове. Да, бе, Добре, взех дърво. аз в момента съм по средата на Ocean. Вие си близко до Ocean ли сте? Не. Трима сме, нали? Да. Чакайте, аз идвам. Слагай ги далеч. Добре, кой е твоя? Добре, този е моя. Чакайте, ще дойда до вас и ще отдалечим от честовете. Чакай да поудалеча често. Чакай, ще направя малко пръчки. Ей, сега Николай ще ти даде. И къде сте, бе? Къде ще слагаш честовете, толкова се раздалечим? Ами така, никой да не гледа, то си моя. То си твоя, тъй ли? Ей, то си моя. Кой е твоя? Тъй. То с път боя се изложих. Съм ти. То си моя, то си моя, то си моя. Ама не събра бая голд. Ти ще ви кажа. Кой ще смята точките? Бошко ги смята. Тошко, ти помниш ли ги? Опа, чакай, взел съм и кол. Аз си пазя чест. Аз съм си ги наредил, Бошко. Поне моите. Не гледай. И аз съм си ги наредил по такова. Аз ги наредил на най-горния ред по една точка, на две точки. Бошко ми написал Impossible Way, no. Къде? Чакай, само да видя табелката. Impossible Way, no. Ти ми има ли табелка? Гола. Бошко, за какво си ми написал тъй? Колко точки имам? Ти си Impossible Way, no. Сега Бошко смята моите, после ще дойде и при вас. Бъдете спокойни. Няма въизоде. Чакай, ще се сметна аз на моето място. И аз се сметна моите. Чакай, аз ще си ги сметна. На Бошко може да ни смята като хората. Опа.
хора, когато пресметнем точките и такова ще се върнем. И така хора, аз печелих хабата. Крис, значи аз имах 532. Как аз съм най-зле? Крис имаше 400 нещо. И аз бях също с с най-малко диаманти, ама пак бих. И сега, като за печалба, съм най-добре. Къде ми отидоха фойерверките, бе? Имах поне стак. Никой не знае. Ама кой ще е последния на спаун? Аз вече отидох. Крис ми вярва. Стой на спаун да прегледаме резултатите от гласуването. И сега ли ще ги гледаме? Ми да. Да видим кой ще печели. И те всички са гласували и не са чака повече. Чакай да кажа. Да проверяваме ли? Чакай, не ти. Евтим. Опей го Евтим. Да. Бошко, развалено яйце. Или там какъвто е. Последния на стол. Ей, Николай! хора! Дойди, че и да го гледаш. Ай, давай, како гледам. Давай, че трябва да ставам. Трябва да отвориш вратата на Иштар. А? Да отвориш вратата на Иштар. Айде. Да, аз ли го отварям? Що ти? Значи, 2 за драгоните 24, 1 за Евиоли, Как е? и 1 за Криси. Как бе? Я пак ги погледни. Някой спали, сигурен съм. Някой слага лище. Ето, ей тук. Аз имах 3, аз гледах 3, имах 3 без... Имаше 3, имаше 2, я да не лъжеш. Добре, как ти де? Знам някой. Трябва да са 8, трябва да са 8 общо лищчетата. Та хора, общо взето, това ще е за епизода, надявам се да е харесал, спечели хабата. Ама загуби. 30 е присътен. Ай сега, Робе, ходи да търкаш нещо. Традиционно пераши. Добре хора, това ще е за епизода, надявам се да е харесал. Аз бях Импос по БГ и виждам.